Аз съм Христо Димитров и заедно с вас и уникалните ми гости ще търсим истината за живота. Едно предаване без аутокю, без предварително подготвени въпроси и без предразсъдъци. Едно предаване, за което се подготвях 50 години. Бог да ни е на помощ. Здравейте, скъпи приятели на предаването в търсене на истината по национална телевизия България. И днес няма да ви разочаровам. Защото винаги, когато седна в този стол, в това студио, срещу мен на другия стол стои изключително интересна личност. Този човек, който стои, отсреща трябва да притежава знания, които другите хора не притежават, умения, които другите хора не притежават, или съдба, която другите хора не притежават. Днешният ми гост притежава и трите. Той е изключително интересна личност. Той е бил на места, за които вие само сте чували, и по всяка вероятност се надявате никога да не отидете там, в най-горещите точки на света. И днес ние ще си говорим за силата на българина, за българския дух, за българския патриотизъм, за храбростта. Искам да кажа добре дошъл в нашото студио на моя приятел, полковник Христо Христов. Благодаря за поканата. Здравей, Адаш. Здравей. Приятели сме отдавна, познаваш ме още като дете. Да, вярно. Знаеш колко военизиран съм бил. Да, 76-та година още. И тая военизираност не изчезва и до ден днешен, но искам с няколко думи да те представя. Мисии, Кербала, Босна и Херцеговина, Нагорни Карабах, Афганистан. Какво пропускам? Това са. Това са. Два пъти в Ирак, един път в Кербала, втори път бях старши национален дивания. Със втория контингент, когато водихте война. Да. На практика. Точно така. Защото той втория воюва. Точно така, но после бях и в четвъртия, на който ти връчи бойното знаме. Ние там направихме шефство. Да. Заради теб искам да кажа на зрителите, че понеже в ансамбъл Българе ние имаме такава практика да изграждаме много здрав екип. За нас това е от съществено значение. И поканихме полковник Христов да дойде да ни разкаже как те изграждат тяхните екипи в условията на военни действия. Какво означава там приятелството, какво означава колегата, какво означава другаря. И какво означава там да сгрешиш. При нас в ансамбъла не е много голям проблем да сгрешиш. Обаче, когато сгрешиш по време на война, може да загине човек. И той ни разказа такива удивителни истории, че ансамбъл Българе единодушно всички гласувахме и решихме да сключим шесто с четвъртия контингент, който пътува за Кербала. Отидохме пред тях в базата в Карлово, ушихме им бойно знаме, заедно обядвахме, изнесохме им един безплатен концерт, подарихме им дискове с наша музика, за да могат да слушат с локмените в Кербала, и така се зароди едно приятелство. Надявам се, Адаш, днеска да ни разкажеш някои от тия истории. Сега вече ти се прибра от мисиите. Как се чувстваш така в мирно време? Ами, все още адаптирам се към друг начин на живота. Посягаш към някои неща, нето ги няма. След 2 години в бойна база на тежко място, някакси адаптацията и ресоциализацията, да кажем, си изисква време. Но аз съм вече адаптиран отдавна от такива мисли, така че за кратко време вече знам къде съм и какво е. Знаеш ли, миналата седмица имахме предание за самоубийствата. Да. Суицидните поведения. С един психиатър,
доктор Владимир Наков. И той не в студиото, но когато се качахме нагоре по стъпалата, ми спомена, че е пропуснал в предаването да каже, че едни от най-застрашените по отношение на самоубийство, предразположеност към самоубийства, са хората, които ходят на мисии, ходят на война. Вярно ли е това нещо? Можеш ли ти да кажеш? Мога да кажа, да, в определен случай, да. Там е ужасен стрес. Особено за некалени, за първи път отиващи на мисия български войници, когато се сблъскат с реални бойни действия, те преживяват стрес. Боен стрес. Да. Преминали бойния стрес, той се запечатва в съзнанието. В това отношение, като най, мога да кажа, афектирани от бойния стрес са били основно снайперистите. Причината е, че те винаги са виждали своите жертви, защото всичко върви през прицела, да, и ги запомнят. Искат, не искат, ги запомнят. И практиката ни от Кербала показва, че след боевете за Сити Хола и завръщането ни в България, две от момчетата снайперисти под този стрес и липсата на адекватни мерки да бъдат обгрижени по подходящ начин, просто извършиха суицидно поведение, приключиха със себе си. Единият чрез катастрофа, другият, независимо от прогресивното лечение, отиде на море и се удави. Така че съм съгласен с извода, че психиката на войника в реални бойни действия е толкова атакувана от разни невероятни преживявания, че в някои отношения суицидният вариант е изход за него, просто за изход. Той загубва живота като ценност. Не иска повече да живее, гонен от кошмарите, които сънува почти всяка нощ или са пред очите му. Те в моя екип се чудиха защо миналата седмица направихме такова предаване, нали, за самоубийствата на такава тежка тема, обаче ето то се оказва, че това си е сериозен проблем, макар че се оказа, че ние българите сме между 8 и 10% на самоубийци, на там по начина, по който го мерят. По скалата за измерване, скалата на суицидно поведение. Да. Докато унгарците по едно време са стигнали 40%. Най-застрашени в това отношение са скандинавските народи. Да, и тях, да, броя, защото те имат много малко, те заради природата. Там тъмната част на денонощите, когато започват зимните периоди, е толкова дълга и толкова рефлексира върху психиката на хората, че са на първо място по суицидно поведение. Много често завършват самоубийство. Да живееш в тъмнота, а после пък за краткото лято само в слънчев ден, това изисква силна адаптация. Но данните, научните изследвания показват, че скандинавските страни страдат от това заради начина, по който имат дългата нощ и късия ден и обратно. Нали? Дългия ден, късата нощ. И сега кажи ми, как може някой човек за по-високо възнаграждение да зарежи слънчева България и да отиде да се забие някъде там? Просто аз не мога да... Ами, живота ти предизвиква да отидеш. Когато вкъщи не можеш да, с професията, която упражняваш, не можеш да изхраниш най-скъпите си, децата си, семейство си, чувстваш се декомпресиран от способност, нали, да изпълниш ролята си като баща, като той, който храни семейство, носи в семейството. Ти нямаш друг избор. Ти тръгваш там, където ще те срещнат и рискови, опасности и други неща, но прехраната и издръжката на семейство за тия, които са отговорни родители, нали, и за тия, които са отговорни мъже, е цел номер едно. Българина по принцип е костелив като психика и той знае, както се казва, 2200. И в много отношения българин е показал своята бърза адаптивност към чуждата територия и към чуждия начин на живот. Имах контакти в Канада, където учих, имах контакти в Лондон, където учих с много българи. Какво се учил в Лондон? В Лондон завърших Кралския колеж за отбранителни изследвания. Глобалните въпроси на сигурността и стабилността през призмата на глобализацията. Нали, 2 години Кралския колеж за отбранителни изследвания. В Канада учих в Канада бях в база Торонто, там изучавах английски език за военнослужащи. Можем ли да поемеш ангажимент към мен да направим едно предаване, в което така да се поразровим в ситуацията в момента в света, военната обстановка, това нещо, което ни заплашва, защото мисля, че ти си експерт по тези въпроси и можеш спокойно да говориш, още повече, че си бил на най-горещите точки, там на место си ги видял нещата. Не, по принцип можем. Още повече, че сега, в момента сме днеска, специално и утре са много важни дати за, може да кажа, не само за американския народ, а за целия свят, защото от избора на американеца зависи как ще рефлектира това утре върху световния мир. Каква политика ще се поведе? Ние знаем политиката на господин Тръмп.
Очакваме да видим каква би била обратно политиката на господин Байден, в случай, че той стане президент, но общите надежди показват, че каквото и да стане, няма да имаме много позитивно развитие на, в международен план. Може да бъдем и свидетели на различни види кризи, които може да прераснат във военни стълкновения. Отначало в регионален, кратък, малък мащаб, но последствие без... Де се казва, не може да се оцени границата, до които тези конфликти могат да бъдат развити. От регионални да станат глобални. Така че, както американският народ чака с нетърпение крайния резултат, за който те ще гласуват, така и всички политически анализатори очакват също да видят кой ще наделее в утрешния ден и от тук нататък да видим каква политика ще бъде проведена към целия свят. Темата, която днес искам да обсъдим с теб и да потърсим истината в тая работа, е ако реално се случи нещо такова, ако имаме такива военни конфликти и се наложи ние, българите, да воюваме, дали сме съхранили този военен ген, който през нашата история сме доказали, че сме добри войни, че на бойното поле сме изключително издържливи, умеем да воюваме, да побеждаваме, да отстъпваме. На времето няма да забравя Божидар Димитров, мой приятел, апостол на българщината, който ми беше казал така: има три нации в света, дето могат да воюват. Това са руснаци, германци и българи. Не знам дали ти го мислиш това нещо, какво е твоето мнение, но в действителност ли ние българите имаме някакъв такъв воински, войнишки ген, който ни прави като че ли по-добри войници от останалите? Какво е твоето наблюдение, при положение, че ти си служил с страшно много хора? Да, благодаря за въпроса. Много е интересен и много дълбочинен. Само ще започна с едно така определение, защо е то героизъм. Нали, какви са индикациите за героизъм? Героизма може да е в мирно, може да е в военно време. Той не е само признак на военните. Той може също да е признак и на, примерно на полицаите, които да защитават живота ни в тежки ситуации, пожарникарите, които с риска за живота си спасяват хора. Има много професии, чието предмет на дейност е свързан с риска и опасността за живота ти. Една от тях е на военните. Риска на военните е основно, когато участват в мисии. Когато са по поддържане на мира или пък мироналагащи мисии, започвам ретроспективно един преглед от миналото, за да дойда до днешни дни. Знаем още от Аспаруховите войни, а и вчера имаше много интересно предаване по история, нали, по канал 1 за историята и за нашия ген, откъде идваме и за ролята и описанието на прабългарите, които са завоювали тая нашата земя и нашата държава, където са описани като изключително смели и много напористи войни. С отчайващ героизъм са постигали победите си, с малочислен състав са побеждавали многочислени войски. Ама той в най-новата ни история същото го показва. В най-новата ни история имаме малко по-различен вариант, защото начина на сражения, на бой са съвършено различни. Ако в миналото, казваме в тия години, ти виждаш лице в лице врага си, защото се биеш с меч. Дишаш му под та. Там вече се доказваш един до други, нали, на лично кой е по-силния, кой е по-смелия, кой е по-подготвения, в буквалния аспект, нали, по-мъжествения. Да. Там коража е бил много силен. Нали. Ред други фактори са играли за победата. Защото там се виждаш лице в лице, близка дистанция бой така. Ръкопашен бой. Да. Нали, даже и в конниците те също правят ръкопашен бой. То с течение на времето се появява огнестрелното оръжие, което разделя дистанцията. Вече врагът ти не го виждаш до себе си. Отдалеч можеш да бъдеш пронизан и ти да пронижиш врага си. Да. Тоест преди да стигне до тебе. Там героизма е в друго изражение. Там пък малочислени формации трябва да се опазят живота и да, примерно, да защитят района, който са взели като отбрана, или да превземат района, който им е заповядан. Като... И в двата случая имаме форма на героизъм. Нали, когато си обсипан с тонове оръжие, боеприпаси, да оцелееш в канонадата артилерийската,
да изчакаш да набере врага и да му нанесеш съкрушителен удар. Това също е форма на героизъм. И когато пред тебе имат взривове, когато ти си заринат от пръст, когато всичко мирише на дим и пушек, нали? И в този момент да, ти губиш реално със себе си. Ти можеш да изгубиш контрола върху себе си. А това инстинкта за самосъхранение е еднакъв както и за животните, така и за хората. Елемент на героизма е да победиш в себе си инстинкта за самосъхранение. Защото той е генетично вложен в тебе си и тук се иска тренировка. Голяма тренировка и голяма тренировка, за да преодолееш животинския страх, който те сковава при една сериозна ситуация. Един път минал през първия бой, започва вече рутината. Тоест, ти вече контролираш в себе си животински инстинкт за самосъхранение. Можеш да го налагаш над себе си. Няма такива смели, ако не са надрусани, ако не са напити с алкохол, както е било пример с Втората световна война, както сега гледаме муджахидини и други, които под въздействие на наркотик атакуват с боеприпаси на пояса си, се самозревяват, но те изкуствено изключват инстинкта за самосъхранение и тръгват просто слепешката. А обратното, специалните сили, хората, които са военните хора, те трябва да минат през той реалния почти тренинг, нали, да потиснат в себе си това чувство и да заработи професионализма. Колкото по-си професионално подготвен, колкото повече владееш ситуацията и себе си и ситуацията, толкова по-малко се говори за страх и толкова повече за героизъм. Аз бих казал за висок професионализъм. Защото те са на едно ниво вече. В днескашната война, ние говорим за пето поколение война, наблюдаваме какво става в Нагорни Карабах. Виждаме как Азербайджан с удари от въздуха, високи точни оръжия, с самолети безпилотни, с ред други, нанася съкрушителен разгром над противника и не му дава право да покаже герой ли са и не са ли, защото от въздуха ти си абсолютно безпомощен, нали, ако нямаш достатъчните противовъздушни средства. Да заключа, имаме много примери за героизъм. И в българската армия това е след освобождението, първо за хайдутското движение. Да кажем, нали, там се е развил четничеството. Ето примера на Ботев. Той знае, че неговата чета тръгват на гибел. Те знаят, че са обречени. Те тръгват, за да запалят народа, да потънал в 500 годишно иго, загубил своето самонационално самосъзнание, да разпалят в него искрицата си, като самопожертват. Това е един жертвен героизъм. Нали? Те тръгват, и това е действително уникален пример за героизъм. Знаят, че не могат да победят огромната турска армия, но казват, ето ще положим живота си и кости си, да дигнем българския народ. Той Цанко Дюстабанов го казва. Ние много добре знаехме, че с нашите пушки не можем да победим Османската империя, но знаехме какви зверства ще извършите вие, нали? По този начин целият свят ще види за какво става въпрос. Ясно, че му саможертва. Саможертва. Да. В името на нацията, да дигнат нацията, да дигнат духа на нацията, да се намери някакво решение. Аз мога да кажа, че и в частност в някакъв респект или позиция на отчаяние. Защото знаем тогава и революционните комитети, и ред други подготовки, но като че ли българина не случайно тогава апостол на свобода Васил Левски в едно последните си послание в Тевчерчето, което успях да видя наживо, е написал народя с пет удивителни въпросителни. Четири въпросителни. И до днес си задаваме въпроса какво искал да каже, но сигурно душата му е плакала. Мене Фейсбук ми доказа какво иска да каже Левски, какво е искал да попита народа. Искам да те попитам за герои, които ти познаваш и за нещата, които ти от твоята практика си видял, но нека направим една кратка пауза преди това. Добре. С полковник Христов си говорим за героизма на българите и за героизма в наши дни. Добре, на времето сме го имали. Останал ли е сега? Какво е твоето наблюдение? Ти виждаш... Значи, ти си бил в армията много време. Ти си бил в армията и по времето на социализма. Година, да. Когато имаше наборна служба. Точно така. Значи, ти си видял наборната армия. Видял си професионалната армия. Има ли наченки... Не наченки. Съхранен ли е, запазен ли е този български боен дух и днес? Има ли го? Защото някои хора казват, да, армия, тото и не армия, тото и сега са, за нищо не стават тия. Едно време беше армия, каква армия, пак сега който.
Какво е твоето мнение по това? Аз би казал, че тия, които критикуват и сравняват с миналото, те са си все пак изкарали военната служба в миналото, когато българската армия начислявала към 120 000 души, когато се стреляше, тренираше, готвеше се, работеше се много упорито и то с всички българи от мъжки пол, нали, още от 18 годишната им възраст, нали, през задължителната им тогава наборна служба. Моите впечатления от младите ми години като офицер е, защото и тогава се наблюдаваше пример на героизъм в мирно време. Да. Имахме занятия в много тежки зими, в които просто се напрегна до края, студа, лошите условия на живота, ред други неща и в този момент ти трябва да удариш. Аз бях в танкови полкови. Ти трябва да удариш целта, защото ако не удариш целта, целият екипаж, целият взвод, цялата рота се провалят. Тогава имаш един тип такъв колективен героизъм. Момчетата се надъхваха, независимо от тежките условия, да покажат в името на ротата, в името на батальона, в името на полка, в името на българската армия, че те са най-добрите. И го правиха. Тогава беше така начин, да кажем, нали, героизъм в мирно време. След 2007 година наборната армия вече престана да съществува като такава форма на подготовка. Правилно ли е това или неправилно? Много има за и против, но вече сме 13 години след този период, когато професионалната армия, откакто професионалната армия беше заложена като номер едно, но сега отчитаме, че имаме доста големи пропуски в подготовката на мъжкото население. За елементарна форма на военно положение в България, да, примерно. Мнозина от тях не знаят какво е това противогаз, какво е това, нали, да използват. Лопата не знаят какво. Ами да кажем и лопатата, да речем, но най-малкото в ония години имаше военно-техническо обучение, в което военно-техническо обучение в средните училища се залагаше поне момчета и момичета да учат първа помощ. Показване на първа помощ, елементарни тактически навици, стрелба с автомат Калашников, поне да стрелят с автомат Калашников, ред други умения, които, ако не дай Боже, влезем в реално обстоена обстановка, хората имаха някаква елементарна първична подготовка за реакция в такива. С времето всичко това беше замразено, приустановено. Професионалната армия трябваше да даде на икономии в средства, на принципа добре подготвен професионален войник няма да чупи танка, няма да поврежда оръжието от незнание, той ще бъде високо квалифициран, ние ще икономисаме средства, нали, ще вграждаме. Да, обаче системата на набиране на професионални войници забуксува заради факта, че военната служба вече не беше ценност, както беше преди това. Примерно голяма част от днескашните младежи предпочитат да отидат в полицията или в други форми, нали? но армията не е така атрактивна, както беше в миналото. И чак преди 10 години вече командването, като видя дефицита от набора на допълнителни военнослужащи, липсват военнослужащи в сухопътни войски, в военноморски, в военновъздушни, ни комплекти имаме в цели формирования, всичко това наложи да се вземат някакви мерки и се тръгна към повишаване на заплатата. Но те не може да се повиши тая заплата до... И фактора неатрактивност на военната служба рефлектира и върху качествения подбор на личния състав. Да. В армията влязоха момчета, не мога да кажа нищо лошо, добри подготвени, но по принцип, които не можаха да се реализират в цивилния живот или да намерят работа някъде надвънка. Което също се отразява на равнището на подготвеност. Нали? Като добавим към това и липсата на ресурси за подготовка на такива мащабни учения, както сега проведохме едно току-що завършило тракийска кобра, нали? Във военновъздушните и същевременно сухопътните войски, но те са бяла ластовичка. На фона на всичко това мога да кажа, че чак сега някои от политиците ни заговориха за връщането на наборната служба. Видя се, че цели генерации от по 10 години генерация, нали, са лишени от възможността да се докоснат до военна служба. Те нямат елементарна военна подготовка. Говоря за мъжкия потенциал, който има България. И мога да кажа, че ако до някъде имаме позитиви от икономисване на средства, негативите, които ужинахме от липса на качествен... Нали, ние нямаме мобилизационна армия. Ние няма го да мобилизираме. Нямаме мобилизационен ресурс. Нали, защото огромна част от младите българи нямате елементарна военна подготовка. Аз вече ще изляза скоро от мобилизационната възраст и те и след мен. Да. И край повече... Аз не знам. Мисля, че политиците го забелязаха, но вече когато минахме червената линия. Нали, знаеш червена линия? Да, знам. Да. Отвъд от не е вече много трудно мога да се възстанови предишното състояние. Знаеш ли, понеже има за и против хоренето в казарма, аз искам да ти кажа моето мнение, макар че аз съм силно военизирана личност и точно това исках да те попитам, дали има ген на войника, да, някои хора да са по... Всяка вероятност има, не знам, ти ще ми отговориш.
Но аз много, много обичам армията. Като дете ми викаха и пушката. Все ходех въоръжен с пушка. Най-хубавите ми години са двете години във флота. В моя живот. Единствените години, които искам да се повторят от целия ми живот, нали, който имам. Това, което на мене армията ми даде, искам, казвам го това нещо, защото ти го знаеш, казвам го на, на хората, е не уменията да стрелям толкова с автомат, да тичам и да бягам, аз мога да се науча да бягам и извън армията, а това, че ме натоварваха на много ранна възраст с невероятна отговорност. Моя камион, който аз управлявах, струваше 100 000 лева, примерно, да речем. Разполагах с оръжие, с което можех да превзема Варна, ако намеря необходимите хора. Аз трябваше като дежурен по рота да нахраня целия полк, нали, да го нахраня, да се погрижа те да бъдат нахранени. И това нещо го реша. Аз съм на 19 години. Обаче ги храня, аз пусках отпуски по-младшите от мене. Аз съм старши матрос и идват двама души при мен да ги пусна отпуска. И двамата са ми приятели. Единия каза, майка ми болна, трябва да ме пуснеш мене. Другия вика, гаджето ще ме остави, ако не изляза, каза, ще тръгне с друг. Аз трябва да избера кой да пусна от двамата. Аз служа заедно с тях, заедно сме наряд, нали? Как да избера? Ето, това са едни решения, една отговорност, която един човек на много крехка възраст преминава през едно такова нещо и това го подготвя за живота. После им помага. Като го няма това нещо, кой да те подготви? Ами аз дам пример с синовете ми. Единият имаше възможността да служи един от последните набори в армията и до днешно оценява позитивно своите, макар че той беше с висше образование, служи, мисля, че 12 месеца, нещо да. Съкратен. Но той го оценява много позитивно, като военна подготовка в Новобранския учебен център, като време, където той фактически няма майка, няма татко, самичък е една форма на възмъжаване. Живот в мъжки колектив, да. В тежки условия, докато малкият ми син нямаше тази шанс, макар че имаше желание, но нямаше този шанс. Аз считам, че да, нашето поколение армията даваше на времето не само възмъжаване във формата на тежките условия на живот и съзряване на мъжа като индивид със собствените си отговорности да поеме, да се откъсна от майка си, от баща си, да поемеш отговорност за оръжие, за техника, за всичко, за другарите си, така нататък. Армията даваше и обучаваше, особено за в строителни войски, в ред други видови въоръжени сили, там имаше отличен процес на обучение, даже и в самата армия. Нали? Учат ги да четат, да пишат, да такова. Даваше грамотност. Да, имаше и социални функции. Освен отбранителните функции, тя имаше и социални функции. Всичко това беше с лека ръка зачеркнато заради факта, че губили сме 2 години от живота и влизали сме различно умни, пък сме излизали еднакво тъпи и ред други такива аксиоми се развиваха, което доводи до срив в имиджа на армията. Затова сега ни е много трудно да... Ето, ама той сега има голям сред в имича. Прави дни на отворените врати. Нали? Дава се възможност да се изкара военна техника, деца, родители да отидат, децата да играят с танковите, да видят ред други деца. Това е което на времето беше военно-патриотично възпитание. То по принцип отсъства, но на времето това беше така нареченото военно-патриотично възпитание. Ей, Богу, как да събудиш любов в едно дете към оръжие, техника и армия, когато то не ги вижда тия неща по принцип. И чрез тия дни на отворени врати се прави нещо за популяризиране на армията и за набиране. И въпреки всичко, което виждаме се в днескашни дни, дефицита на кадри се съществува. И от тук, ако ми дареш право да говоря и за героизма. Да, да се върнем на самата тема. Дали българите имаме нещо повече от... Или Божидар Димитров е прав, нали... Е прав Божидар Димитров, като казва, че тия народи могат да воюват, другите не. Чак толкова, че сме добри войни. Или просто е стечение на обстоятелствата, исторически фактори. Или в действителност не сме добри войни. Ами, ще започна от практиката. От неща, които бях директен свидетел. Ще се върна спомените 2001 година в Босна и Херцеговина. Сараево кампа, който беше там. Бутмир. Българска рота за първи път, до тогава имахме едни взводови, които работеха в състава на ЕСФОР. Нали, взвода ни беше с добра подготовка, механизиран от начало автозвод, после беше механизиран взвод. Те, момчета и момичета, правиха чудеса. Заедно с холандците, работиха заедно с холандците и патрулираха в определени зони. В състояние на сериозни зими, на сериозни замръзвания там в тия райони на Ливно, където бяха Богойно, където бяха дислоцирани,
Си спомним, че даже холандските колеги бяха решили да спрат изпълнението на патрулирането, но нашите си изпълняваха патрулирането. В много тежки зими, в много тежки условия, тогава се очудих, наблюдавах за първи път професионално войничка момиче. Тя беше не чисто бога, ей бога да имала 50 кг с мокри дрехи, с тежката раница, с въоръжението, с всичко върху нея и тръгва на 6 км патрул. И един от колегите потегли така с ръка да изземе оръжието, тя се обърна и каза, гледай си работата. Това е също един пример на героизъм, на българско момиче героизъм, нали, в тежки условия. Втория пример, когато сравнявах нашата службата на дойдоха вече българските войници в Бутмир да охраняват самата база на НАТО в Бутмир. Отговорна работа, изключително отговорна и сериозна работа. Преди това базата беше последно охранявана от гурките. Един от най-добрите войници в света, нали? Те са... Кои са? Гурките са към английската армия. Не знам нищо, може ли да значи, разкажеш? Гурките, това са от Непал. Произхождат от Непал. Да. Те са едни малки, родени железни войничета. Правим се жесток подбор. Приблизително от 100 човека един се избира. След това преминават, английската армия се занимава с тях, тренира ги, подготвя ги. И тия, които минат през най-тежките изпитания, нали, вече получават допълнителен тренинг и получават и статут. И след 3 години получават статут на английски граждани и ред други такива привилегии. Те са като наемни войници, но са едни от най-добрите. Доказано най-добрите. Най-стриктните, най-дисциплинираните, най-издържливите. Някакви еничери нещо. Ами те даваха решителната победа на Англия на времето във войната срещу Аржентина за Фолклендските острови. Да. Когато гурките се появиха на бойното поле, аржентинците отстъпиха позициите си. Те ходят с едни криви ножови, които са олицетворение на страха, които сяват и паниката, но доказано е, че са едни от най-железните войници в света. Българският контингент смени гурките. Да. Най-прецизните и най-строгите като дисциплина войници. И нашите войници с нищо не показаха, че са по-ниска дисциплината или контрола. Напротив, показаха абсолютно ниво, много точно и прецизна работа. Въпрос да се гордееш с тях. Нямаше милост към точността, дисциплината и отговорността. И бях възхитен от работа. Това е също един пример на сравнение с останалите военнослужащи. Нали, нашите доказаха, че са годни. Българина там показа на място в липсата на условия, каквито имат другите армии, в липсата на екипировка, каквито имат други армии, той показа, че е широко скроен. Там в много отношения нашата техника беше на изход, слабичка, да. Но с цената на, аз казвам пак, героизъм в мирно време, в много тежка зима, в много тежки условия, поправяха, правиха, струваха, изпълняваха задачата. Оттам ще се прехвърля веднага в годините си вече в Ирак, в Кербала, когато даже и първият контингент, примера на загиналите момчета, лека им пръс, вече ги няма, но те стреляха до край. Петте момчета. Две от тях, три от тях аз познавах от Босна и Херцеговина. Качорин, Киров и още един, ако не се лъжа, беше в състава на контингента, на първите контингенти, да, в Босна и Херцеговина. И понеже ние готвихме вече втори контингент, те също бяха в първи контингент и даже се комуникираха с моите, казваха, идвайте, казваха ни точно какви задачи, как да се готвим, как да се подготвим, да отидем да ги смениме. Говорим за Кербала. Точно тия две момчета стреляха до края. Нали, Киров с картечницата от покрива на Индия, срутената Индия, но той фактически унищожи и всички останали момчета, които успяха да убият и да спрат камиона почти да може да не влезе в... Ако беше влязъл базата, щяхме да имаме ужасно. Нямаше да има живи хора. Просто от всичките съществуващи... Значи те на практика са спасили своите другари. С цената на живота си, без да напуска поста си, вярно, късна реакция поради липса на заповед и нареждане, но пък много точно и прецизна, загинаха. Вече са звездички на небето, но с цената на живота си спряха камиона почти до оградата. Това е първият пример. Но истинските бойни действия са при втория контингент. Но въпреки всичко продължавам с героизма, да, и примерите. Стреляйки, защото имаше паралелно и нападение, стрелба върху базата, в най-ужасяващия момент, когато всичко е поломено, порушено, имаме доста убити, имаме тежко ранение, други, героизма на докторите. С едната ръка стрелят, продължава да се стреля върху тия, които стрелят, нали, върху базата, с другата ръка запомагат, на измъкват военни тежко, водят ги така. Героизма на докторите в това отношение също е един пример. Нали?
При тях другите са вцепенени. Имаме група вцепенени от стрес, нали? Имаме групата. Но първите, които са веднага стоят, първата задача е да се помогне на затрупаните в развалините, на тия, които са тежко ранените, да се спре кръвта им, да се стабилизират, максимално да се покрият пораженията върху личния състав. Това също е форма на героизъм. В много други отношения, може би, трудно биха се концентрирали, намерили сили да превъзмогнат страха си и паниката си, но нашите направиха това. Аз гледах кадрите. Целите в кръв, носят другарите си, те самите в кръв, нали, с ранени по лицето си, но носят другарите си, оказват първа помощ. Те са в състояние на героичен ефект. Нали, в състояние, в което задачата е да се изпълни задачата, да се спасят всички, които може да бъдат спасени. Те ми бяха пример на мене в този момент и след това идваме на решителните моменти от битката за Сити Хола. Вече ние бяхме в Кербала, сменили първи контингент, започнахме дежурство, всичко вървеше някакси нормално, тихо, до момента, в който дойдоха въстанието на Садар, Мухамед, на Садар, и той така го направи, че за нула време, нямаше 48 часа план на целия централен и южен Ирак. Искам да ми разкажеш за тази битка по-подробно, но след една кратка пауза, която ще направим. С полковник Христо Христов си говорим за героизма на българите в наши дни. Та връщаме се на битката Кербала, втория контингент. Казваш, че много бързо са успели да обградят базата. Ами то самото въстание плавна за секунди. Беше арестуван дясната ръка на Муктада Садър, шейх Акуби, в Наджаф. И това предизвика гнева на Муктада Садър. Той имаше собствена армия. Да кажем, те повечето шейховите си имаха собствени армии в този период на безвластие. И за кратко време от Багдад, където беше Садър Сити, въстанието тръгна като бунтове с камъни, замервания по коалиционни сили, замервания по полиция и армия. А до вечерта вече фанаха автоматите в ръка и започнаха вече да атакуват всички тия градове с цел да превземат кметствата, полицейските станции, основните символи на държавността, нали, в Ирак. И в Кербала всичко това стана за броени часове. Нали, за кратко време тогава тръгнаха да атакуват Сити Хола, това е кметството, и полицейската станция, те са една от друга. Местните сили за сигурност бяха в отчаяващо състояние, веднага поискаха помощ от нас и на мен се наложи за първи път да пратя български войници като сили за бързо реагиране тогава, отделение в полската база, да заминат първо с полски войници, за да поемат първи боя те. Колко момчета прати? Ами, с огледа на нашата техника, ние имахме джипчета от всякъде взели, дали. Да. И само един БРДМ имахме в тая сила, групата за QRF, нали, сили за бързо реагиране. Говорих с полския генерал да смъкна поне два от джипа. Пратихме два само джипа и една БРДМ машинка. Два БРДМ и два джипа. Защото другите просто бяха без... Колко човека са това? 16? Ами да, долу-горе. Толкова и толкова тръгнаха от полската група. Той беше общ патрул. Да. Обща група за бързо реагиране. Като се молихме на Бога, през нощта беше цялата там история. Момчетата успяха. Те много пъти Господ беше българин там, но успяха да стигнат без аварийно да заемат позиции, и в момента, в който заеха позиции, докладваха, че са готови, ги нападнаха. И започнаха прословутите битки за Сити Хола и за това, където през нощта атакуваха на вълни. Молеха се. Някои от вас са гледали филма Кербала, който бяха направили поляците. Поляците направиха... Само тяхната гледна точка е засегната, но истината беше, че психически действаха на нервите с молитвите си в близката джамия, след което тръгваха. По 3-4 атаки имаше нож. Обкръжаваха Сити Хола и отсякъде се мъчиха да проникнат и да завземат Сити Хола. И тая епопея на нашите войници продължи в рамките близо 45 дена. 45 дни? Ами тя започна на 3-4 април. А как ги снабдяхте приключи на 30 май. Някъде а как там ги снабдяхте с муниции? Това беше, че ние ги ротирахме. Решението беше взето състав от полски и български военнослужащи да се събират заедно и да заминават, да ротират под силна охрана, с силно въоръжение. От двете бази тръгваха и отиваха в Сити Хол. Организирано. Извършиха смяната през деня. Да. Между прочим, да кажа, през деня Кербала приличаше на нормален град. През деня нямаше атаки.
те само вземаха позиции да ни атакуват от засада. Да. Но така силни и сериозни атаки нямаха. Всичко започваше вечерта в 8 часа, след молитвата, нали, да. Тогава започва. Така че през деня си правите смяната. Имаше три пътища за ротация, един път при стоя път, втори път при стоя, сменяхме пътища да ни направят засада. Накрая ни направиха и засада. И сменяхме момчетата, за да могат да се върнат от бойните действия, да се релаксират малко, да се... И така всичко вървеше до един момент, в който вече имахме и жертва на 23 април. Боите започнаха на 4, пък на 23 април вече направиха засада на връщащи се от дежурство, били се цяла нощ момчета, се прибираха обратно, заедно с един усилващ инженерен взвод, който задача имаше да им построи укритие, за да не ги стрелят с миномети по главите. И в този момент гръмнаха бойната машина, която беше БМП-то, беше гръмнато отпреди, пада дърво, типична засада. Да. Дърво отпреди, отзади, от покрива застават и започват с огнен вал. Нали, момчетата по команда се изтеглят, бойната машина остава поразена, след което се пригрупират и тръгват с бой обратно. Достигат, задачата е бойната машина или да бъде взривена, или да бъде запалена и евакуирана, но да не попадне в ръцете на врага. Момчето, което е водача на машината, гранатите му са в зъбите, скача, стига оттам, вкача вътре, първи опит, втори опит, трети. През това време всички останали момчета правят на колене, стрелят и покрива с огнен вал, никой да не се покаже от къщите, докато се взриви машината. Да, плътно покриват с огън. На трето палене, Господ пак беше българин, машината запали. Момчето тръгна напред, застана в бойния ред, заповед по машините и в момента, в който всички се качваха по камиони, тия спочнаха отново да стрелят с РПГ-та и с... РПГ-то беше между резервара, добре, че бяха китайски некачествени, между резервара и карусерията. Забито, но не взревено, а вътре бяха 15 български войника. Всичките щяха да отидат. Всички щяха да отидат. И за нещастие, този път Митко Димитров от момчето, което се е инженерчето, се качваше в колата. Тук отзад кариерата, в главата. Той е бил доброволец в този случай, той не е бил работа. Да. Той дойде, те всички бяха доброволци, той е от родния ми град, преди седмица почина баща ми, бях и на неговия гроб, запалил свещичка. Сега се прави филм, там за той, неговата трагедия е в центъра на цялата доминация, български филм се прави от българска страна, но той си остава, душата му излетя там. Да. Момчетата се върнаха. Ето един пример на истински героизъм. От всякъде те стрелят, виждаш, че си, живота ти е зависи на коса. Обаче, както и механик водача, който скача вътре с това и трябва да взриви или да тръгне, така и всички момчета с огън, набързо. Първия реален бой от много години, в който нашите подразделения участват и дадохме жертва. След това тия боеве продължиха отново до момента, в който извикахме помощ. И господин президента дойде Първанов в Кербала и той говори с управляващия тогава, който беше и с командващия на войските, коалиционните сили. Също и аз поисках като старши национален помощ от командващия и не беше изпратена помощ, защото ние нямаме право да водим настъпателни бойни действия. Момчетата умираха да качат бойните машини на пехотата и да сринат противника. Нали? Но нямахме право по меморандум, който е подписан за правила за поведение в чужда държава по време на мироопазваща операция, Русев енгейджмент, нямахме право да водим настъпателни. Само и това мироопазваща ли е според те? Ние отидохме на мироопазваща. Войната беше приключила, а стана мироналагаща. Да. С възстание, значи от една ситуация прерастахме на мироналагаща. И трябваше да налагаме. И тогава не действат ли вече други? Не действат други. В България, за съжаление, ни смениха Русев енгейджмент. Правителството и можеше да го. Парламентът трябваше да го смени, не го смениха. По тая причина се наложи, независимо, че имахме способности и въоръжение, ние не можехме да го използваме. Ние само се отбранявахме. И противника знаеше и гонеше населението по-близо и стесняваше обръча около нас. Но ние сме казали, от Сити Хола няма да бръдим. Украинците избягаха от Сити Хола, почнаха да ги гонят пустинята в Алкут. Други испанци напуснаха, почнаха. Ние решихме с полското командване бой до последна капка кръв, дето се казва, когато вече физически не можем тогава. В такъв момент ще посоча един пример за героизъм, който много пъти съм го показвал. Той е един от многото вече, защото всяка вечер момчетата се биеха с максималните си умения, с максималните способности под непрекъснат стрес. Имаше нападение както и върху база Кило, така и основното нападение беше концентрирано върху Сити Хола. Една от нощите в края на април, да кажем, противника разбра, че сме слабички под въздуха и започна да ни устрелят с миномети.
И няма да забравя как е командира на взвода, казва: направете нещо, вече минометите, мините падат върху главите ни, направете нещо. В ситуация на безисходност и тогава доброволчески, бе да кажа реално, нали, един от групата за специални операции, която имахме командир, помоли командира на батальона да организира една операцийка. Тайна ли е името му? Ами Иван Михайлов се казва момчето, но те и шестима човека, които бяха в неговия екип, като той отбрах, са момчета, които заслужават. Имената им бяха споменани и бяха наградени всички от президента на Република България. Какъв преди чин? Ами, той беше старши сержант, не знам сега точно какъв му е чина. Той, тогава е бил да, старши сержант. Старши сержант беше и фактически от така начините специални сили. Командира на батальона за секунди взе решение групата да тръгне. Аз трябваше като старши национални, за да отсека, нали, защото това беше офанзивна операция, но аз подчертах, че тя е офанзивна операция с цел дефанзивна защита. Тоест, дефанзивна цел, нали, имаше да се прекрати удара върху нашите отбраняващи сили. Да. В някои ситуации на тълкование това може да се каже като дефанзива, активна дефанзива. Да. И тия момчета през нощта с необходимото снаряжение, боеприпаси, всичко прибягаха, дадохме им локацията, аз успях да видя локацията, защото до мене беше и американски командир, който даваше локациите. Локацията се оказа точна, момчета стигнаха до мястото, бях на връзка с тях, по радиовръзка. Държах с това тях. Това е чиста работа за командоси, за специални. Те са командоси. Да, и информирах американския полковник до мене и полски генерал. И точно тогава те брояха. Видим, ето сега ги наближават, ги, сега ги обграждат, нали. И почнаха да броят 3, 2, 1 и почнаха ударите. Съчуваха само ударите от РПГ-тата. Активният картечен огън, след което групата се изтегли, мините спряха. Тоест, те са спасили другарите. Беше просто един пример пред американски колеги, пред поляците, на какво са способни българските войници. И на другия ден американският полковник предаде веднага в американското командване за ситуацията, която се разиграла. И оттам се пусна през журналисти и Вашингтон Пост или Нью Йорк Таймс писа, че последниш да убиеш българин, приготви се да умреш първи ти. Което беше за нас една форма на: ами хубаво е да те оценят. Да, особено да. Американските коалиционните партньори. Това е много високо признание. Сега, като погледнеш, за тях беше професионална дейност на високо подготвени специални сили. Но те отидоха с рискувайки живота си. Нали, изпълниха блестящо задачите си. И плюс това те са отишли на мироопазваща функция. Да изпълняват като тюлени, да са унищожават. Значи, това е един хрестоматиен пример за българския героизъм, на българския войник. Друг хрестоматиен пример за героизъм в екстраординарна ситуация. Имаше момчета, които бяха на прага на силите си. Те просто вече се изчерпаха психически и морално, нямаха... Очите им посинели. Лицата им посърнали. Загубили апетит. Бойният стрес е ужасно нещо. Той те изпива, изкушава те. Ти нямаш сън, нямаш нищо. Ти не можеш да се концентрираш. Почти всички не се бяха срещали. Никой не се беше срещал с реален бой. Нали, това откъде да се срещат? Няма откъде. За първи път български подразделение е записано в историята на българската армия, че от времето на Втората световна война, това Кербала, втори контингент, са първите войскови единици участвали в реални бойни действия. Което е реално така. И след това ще покажа още един пример на героизъм. Започнаха рапортите за напускане. Съгласен съм. Хората бяха доброволци. Не всички вече можеха... и нямаше нужда от човек, изпаднал в психически транс, който беше неадекватен. Дето говорим за суицидно поведение. Да. Такива хора просто не можеха да изпълняват задачи. Подписвах рапортите. Много ли бяха те? Ами, бройката им варираше, колебаеше се, нали, някой път, още в началото на боевете, почнаха така лавинообразно, но полека-лека почнаха па да се изтеглят. Защото това е борба на мотивите, да бъдеш, да не бъдеш, нали? Да. Да останеш голям срам. Личен срам е, нали, пред колегите ти, ти предаваш другарите си, да пускаш ги предаваш, нали? От друга страна, инстинкта за самосъхранение говори в тебе. Аз имам жена, деца, да, жена, детето деца, ми на всичко, две годинки. Инстинкта за самосъхранение и ужасната атака от България на майките, на жените. Връщайте се към контингента, към мене, към други. Да връщаме контингента, какво правим там и така. Българският народ не оцени нашето участие в Ирак, защото мислиха, че сме отишли там за пари. Те забравиха едно. За да подпише Америка, да станем член на НАТО и да подпише другите страни от Алианса, България трябваше да покаже, че сме достоен член за този Алианс. И ако паметта на българския народ е кратка, но ние влязохме в НАТО след като показахме какво можем в Кербала.
Точно тогава, да, вече в, същата, в същите месеци ни приеха в НАТО. Ако не се лъжа, май беше, нали, след по време, да, тия боеве. Но ние вече доказахме, можем и сме годни да бъдем пълноправни членове на НАТО. Следващия пример за героизъм, пак от същите момчета и момичета, е, че след кратък период ние вече липсваха ни хора. Ние тръгнахме с много хора, които ни липсваха още заради трагедията, случила се на 27 декември. Голяма част от българските войници, доброволци, ни дойдоха с нас в Кербала. Те останаха в България. Имахме почти една трета недостиг, некомплект. Да. Затова дойдоха една група от 40 човека, дойдоха да ни попълнят април месец и тогава започнаха боевете. И въпреки всичко, ето това е също христоматиен пример за героизъм. Готвачи, бакари, дети им викаме, момчета от кухнята, момчета техници, които са гайкажи и други, зафърляха баките и ставаха картичари, ставаха механик-водачи, влизаха в екипажи и отиваха на бой. Е, това вече никой също не може да ги накара на силата. Никой доброволно. Той е дошъл да бъде готвач. Той е дошъл да бъде техник. И там има работа. Той изпълняваше две задачи. Свършва ремонта, фаща автомат и отива да се бие. Влиза в наряда, който отива да защитава сити хола. Което е действително още един път христоматия. Това, което е направил и този, който е загинал, нали, всъщност. Момчето, който е загинал, той си беше специалист сапьор. Той отиде с група сапьори да положат сапьорни ограждения на нашите момчета, да, да не ги стрелят през главите. Това не беше пример, да, урока, който лесен слънг, нали, да защитим нашите момчета от минометите. Ето това момчето си беше сапьор. Той не беше реален боец, но стреля, влезе с, от камиона, стреля също и за защити останалите. Всички бяха един екип. Ти усещаш работа на други. Още повече, че когато стрелят по тебе, ако ти се наведеш, за тебе, зад гърба ти е твой приятел, той ще получи куршум в гърба си. Също това много ги учихме. Там много се учихме на това, че усещайки гърба на другаря си, ти му защитаваш гърба, той защитава твоя гръб. Това са едни изграждане на едни връзки, едни релации на дружба, на особено чувство на съпричастност, на колективност, каквито в мирно време никога не могат да станат. Там знаеш, че ти нямаш право да трепнеш. Нямаш право да забавиш стрелбата. Не стреляш ли, ти отиваш, нали, когато противника вече открил огън по тебе, ред други неща. И още много бяха примерите. Дойдоха американските колеги по молба на господин президента към Пол Бремър, управляващия на Ирак временен тогава, и от моя молба към генерал Санчес, ни беше изпратена американски подразделения, с които почнахме боевете за Кербала. Същинските боеве за почистване на Кербала започнаха на 5 срещу 6 май. Искам да ми разкажеш, да, значи на мене сега в момента ми дават сигнал, че нашето предаване трябва да приключи. Обаче не мога да прекъсна предаването в този момент, нали, твоя разказ, защото първо на мене ми е много интересно. Второто нещо, съм сигурен, че сега който и да стои пред телевизионния екран и да слуша това, което разказваш, също ще му бъде интересно и ще бъде престъпление от моя страна да прекъсна този разговор. Затова ще взема сега еднолично решение тук да продължа малко формата на предаването, но все пак нека да направим една кратка пауза, преди да започнем да говорим за истинските боеве за Кербала. С полковник Христо Христов си говорим за българския героизъм и за решителната битка за Кербала. Трябваше да прекъснем за кратки реклами. Разкажи сега за тази решителна битка. Ами, когато вече дойдоха коалиционните партньори, които имат право да бъдат настъпателни бойни действия в интерес на истината, такива бяха приключили войната военнослужащи от Америка, Англия, Нова Зеландия и Австралия. Те бяха така наречените държави участнички във войната в периода до приключването им. Да. Тогава през деня тренирахме заедно, получихме уникален опит. От коалиционните партньори ние имахме, силно да кажа, светлини години разлика в техниката, ама когато простите ти зилчета закъсват на 50 градуса жега и вътре носиш боеприпаси и ред други неща и ти закъсват на средата на пътя и си толкова безпомощен, а тия джипченца пък изпрегаряха, изпираха и момчетата не искаха с тях да воюват. И се виждахме принудени да използваме американски дарения, джипови за логистика, да ги правим и бойни машини. От нищо нещо да правим, за да може да изпълняваме задачите. Та тогава видяхме наколко много сме изостанали фактически от коалиционните партньори и къде е Америка. Та с две думи. Само искам да ти кажа, че понеже ние правим за мене показването на съвременните български герои, е кауза и затова ни в нашата телевизия има такова предаване. Съвременни незнайни войни, които показваме българската армия, полиция, въобще силови структури. Когато питаме нашите момчета,
при съвместните учения отстъпвате ли по някакъв начин на колегите си от другите националности, от другите държави? Те всички казват едно и също. Като бойни умения, като качества, по никакъв начин, но като техника, отстъпваме. Ами, това беше вайпиуше. Макар, че вече и в техническо отношение долу-горе сме подобрени доста. Сега нещата са други. Много се попромениха, но тогава бяхме втората група, ако нямаше опит. Да. Нито командването на армията, никой нямаше опит в тия, а имахме тая техника. Да. Нали, и в точно такъв момент, само да завърша с героизма, да, нали, да. Все пак в момента, който валяха рапортите, когато пристигна господин президента Първанов, и той, и неговото беше форма на героизъм, господин Бремър му беше забранил да идва в Кербала, защото се водиха бойни действия, но той категорично каза, че аз ще дойда в Кербала. Войника ни беше убит предния ден. И той се съгласи да вземе войника обратно, нали, ще пак е главнокомандващ самолет. Посрещнахме го на Багдад, летяхме до Кербала. В ескорта, който влизахме вече в базата Кило, започна стрелба, нашите войници стреляха, така че президента преживя какво е това стрелба на живо, нали, влизайки в база Кило. Но той намери тия подходящи думи, с които така бръкна в душите на нашите войничета, че почти половината от тях, които бяха написали рапорти, ги скъсаха и останаха в редиците. Благодаря му много. Завинаги ще му благодаря за спокойствието, което внесе в редиците ни. И от тук ще кажа още нещо за героизма на нашите български момичета. Между всичките рапорти, които бяха пуснати, нямаше почти на едно българско момиче, което да напише рапорт. Нали, господин полковник, моля да бъда по здравословни причини откомандирован от мисията. Мините падаха на свързочничките, почти до колата, свързочната кола падаха мини. Не трепваха. Имаше ред други позиции, нали, които едно момиченце, което се занимава с логистика и хранене, в много тежки условия, в рискови условия, отиваше да вземе храната и обратно. Какви душици бяха, колко железни бяха, но бяха пример даже за мъжете в много отношения. Искам само да отворя една скоба, преди да започнеш да говориш за битката. Когато ние се запознахме с четвъртия контингент, благодарение на теб, след това взехме едно решение, имаше предложение, нали, обсъждаш се в ансамбъла и направих предложение да отидем да изнесем един концерт в Кербала с ансамбъл Българе. Но трябваше да гласуваме, защото това такова решение не може. Всички момичета в ансамбъл Българе гласуваха, че искат да участват в такъв концерт, да отидем там, където се води война и да направим такъв концерт. Съответно, ние, вземайки това решение, се обадихме на генерал Колев, беше по това време командващ на българската армия и казахме, че ансамбъл Българе иска да отиде. Те ни отговориха, че може, ако сме 6 човека, до 6 човека могат да охраняват и да заведат до 6 човека, но ние ансамбъл България не сме 6 човека. И така са от този проект се провали, но нашите момичета се оплашиха и казаха, да, ние сме готови за тия момчета да отидем да им дигнем бойния дух в Кербала. Не е проблем за нас това. Ето втори такъв пример, нали, за българската жена и за нейния решителен твърд характер в такива моменти. Да преминем сега на самите бойни действия. За самите бойни действия. Вече след като дадохме свит на жертва и президента дойде и си замина и взе нашето убито момче с себе си, ние разбрахме, че така продължихме. Отбраната на Сити Хола до край. Нямаше да се дадем всичко. Вече се очакваше, по Велик ден се очакваше да бъде... Мактада Садър беше казал, че решителният бой за Сити Хола Кербала само не беше паднала. Да. Наджав паднал, другите паднала, Кербала не беше паднала. И разузнавателните ни източници дадоха информация, че лейтенанта, представителя на Мактада Садър в Кербала, е акумулирал изключително много бойци, включително и сунити, пристигнали от другата страна резалта, когато сунити и шиити се избиваха по време на Ашура. Да. Изключително се мразаха един други, нали, и по време на Ашура сунити организираха кървава баня, нали, на шиитите. Кербала е свещен град и в хода на Ашура, когато милиони бяха там, точно в пика на Ашура взривиха трима самоубийци, сомалийци, изпратени от Алкайда, но подкрепени от сунитите. Да. Нали? В един той момент, когато кръвни врагове се съюзяват и идва да се бият срещу нас, може да си говорим за какво става въпрос. Да. Нали? Колко сериозно е било да се превземе Сити Хола на Кербала. И в такъв решителен момент дочакахме да дойдат коалиционните партньори. Аз изисквах една усилена батальонна бойна група.
Но генерал Санчес ни прати бригадна бойна група, усилена с танкови роти, с пехотни роти, с ескадрила вертолети, с логистика, изключително силно подразделение. Много силно. Започнахме съвместни тренировки. През деня българската група и полската тренирахме отцепване на целия район в центъра на Кербала. И никой не може да влезе и излезе през този район, докато коалиционните сили водиха бой вътре за почистване на откритите огневи позиции на противника. И това започна на 5 през нощта срещу 6 май. Запомнил съм го, защото имаше с какво. На 5 през нощта беше първия съвместен бой за почистването на Кербала с коалиционните партньори. В точния час че излязохме от база Кило, заехме нашите позиции, преградихме всички пътища, които бяха наша зона за отговорност. С ежови, с телови, всичко, не пускахме никой. Вече танковите колони пристигнаха, отворихме, танковите влязоха, бойните машини влязоха, започнаха боевете. Нали, ни поддържахме отстрани с охранителни дейности, поддържахме боя в средата на това. Първата нощ беше много интересна, заедно с полския генерал и с американския полковник. Бяхме на много близко разстояние да ръководим боя от близки далечини. И пак отново Господ беше българин, защото поради липса на оборудване и малко знание, щяхме да загубим от братоубийствен огън, щяхме да загубим елитни части от нашите войска. Ние сме гледали филма Black Hole Down. Нали? Да, аз съм го гледал. Точно по същия начин, в този момент, зад нашата група снайперисти, пак водена от този нашия сержант, застанала не от най-високите сгради, с задача да прострелва пространство, за да не пуска никой да влиза и да излиза. Нали, нямаме сигнални химически пръчки, които да се изчупят и да показват на термовизорите, че това са наши сили. Да. Са вертолетите увиснали зад нашите и чакат да ги прострелят. И все пак командира на вертолетите попита американския полковник, кои са тия разположени тия? Добре, че бях до него. Той вика, това твои ли са? Викам, да, мои са. Защо нямат химически пръчки? Щяха да бъдат избити. Обикновеният стик, chemical sticks, нали? Които показват, на колите си трябваше да имаме химически обозначители също, които се виждат през нощта, нали, отразяват. Нямахме елементарни неща, елементарни. Ако не бяха попитали, можеха да ги избият. Ако не бяха попитали, стреляха. Защото ако не бях до него, да попита мене, да, няма време за реакция. Те просто трябва да реагират моментално. Да. Нали? И ред други такива неща, които показваха, че технически бяхме доста изостанали. Много изостанали, но се учихме. Там на практика се учиме от най-добрите, които можем да се учиме. Боевете завършиха сутринта в 4 часа и веднага, по моя молба, американското командване дойде в база Кило, направихме 6 май, празнувахме Деня на храбростта, раздадохме награди на коалиционните ни партньори, на поляците и отидохме да се готвим отново за следващата нощ, за следващите боеве. И така продължи до 15 юни, когато вече Кербала центъра беше почти в руини, труповете на пристигналите отвънка гайст файтери, нали, лежаха, защото местните обираха техните, но телата на чужденците не ги обираха. Най-накрая вече те дигнаха много трупове знание. Ли имаш? Имаше доста, но най-накрая дигнаха много трупове. Означава, че стрелите добре. Ами американските колеги не се прощаваха и не се раздава. Значи ние водехме преговори с лейтенантите на Муктадасера да спрат, да дигнат бялото знаме, да се предадат. Те отказваха. И, същата работа като Тервел при Константинопол. По всички причини. Ако губят войната, очевидно, да. Но не се отказват. Бият се до последно и трябва да ги избиеш. В един крайен момент, най-накрая решиха, че нищо не могат да постигнат и дигнаха белия флаг. Отказаха се, пристъпихме към операция Harvest, жътва. Това е техническо название. Фактическото название означава плащаме, ако имаш ти вкъщи бомби, автомати, гранатомети, всички типови оръжия, но си ги получаваш долари. Примерно за един снаряд получаваш 20 долара, за един гранатомет получаваш 15 долара, за един автомат за тях бяха безумно много пари и чрез това не се колекцираха много оръжия. Бяха събрани, след което пристъпихме към бързо възстановяване на порядъка и реда. Подготвихме изборите, на 30 юни бяха изборите, значи на 15 юни свършваме с Харвес, имаме 2 седмици за подготовката на изборите, на 30 юни направихме изборите. Вече имаше легитимна власт, избрана легитимна власт в Ирак и ние вече в началото на юли се изтеглихме и се прибрахме в България. Поляците добре ли се справиха? Ами аз мога да кажа, че за разлика от първия контингент, където нашите колеги доста критикуваха полските колеги, явно те си бяха взели поуки.
Защото във втория контингент при мен командваш на бригадата беше командира на специалните сили, на полските въоръжени сили, на специалните сили, генерал Грушка. И бяха докарали още един батальон специал. Един батальон докараха в Кербала. До тогава беше само един български батальон и командването на полската бригада. Това бяха силите. А когато ние отидохме, те вече имаха и втори полски батальон, така че ние Кербала я разделихме на две. Половината беше в полската зона за отговорност, половината беше в наша зона за отговорност. И аз поне като заместник командир на полската многонационална бригада, бях точно в полската, в щаба на поляците и наблюдавах отблизо как се представяха. Мога да кажа, че бяхме рамо до рамо. Нали, сега ние някой път сме се надигали повече. Имаше несъгласувания, имаше някои разминавания. При един обход на командира на батальона попаднаха на засада. Имаше несъгласувания. Тогава едва се отърва командира на батальона. Имахме тежко ранен български войник. И то преводач. Имахме други леко ранени военнослужащи. Имаше нещо малки несъгласувания. Ред други такива, но както да ги съгласуваш, като да почнат бойни действия, там... И все пак, от начало до край, ние имахме с полския командир на бригадата втори контингент, казах би така. One team, one mission. Една мисия, една група, нали? Разделихме по-равно задачите и аз прецизно следях, за да няма ние повече, те по-малко. Да. Неща, които водиха до спорови в първия контингент. Имаше ли някой друга националност, която те впечатли като бойци на бойното поле? Аз основно наблюдавах американците как воюват и поляците. Ами пристигнаха, върнаха ги от корабите в Басра. След една година боеве в Ирак, той вече свършил гостите си дежурство. Лейтенанти, младши офицери, сержанти и така нататък. Дрешките му почти укъсани. Обувките му почти укъсани. Те вече виждаха семействата си. След 6 дена бяха в Раймштайн, в Германия, а ги върнаха обратно долу да се бият отново. Много загинаха от тях. Но видяхме как воюват. Просто видяхме специалните им сили, които дойдоха да ни подкрепят в най-трудните моменти при нас в Сити Хола на покрива. Нали? Видяхме тяхната подготовка. Видяхме... много учихме от тях. И като организация на боя, и самостоятелност на боя. Аз, например, бях възхитен от самостоятелността, която е дарена на американския командир. Командира на бригадата само един път се намеси в работата на командира на батальона, който водеше боевете. Командира на батальона само един път се намеси в работата на командирите на роти, които пряко се командваха командирите на взводове. А те пък само един-два пъти да искат, ако искат помощ, нали, да дадат някаква помощ. Самостоятелно всеки си изпълнява задачите. И понеже на втория ден вече командира на американската бригада реши, че не трябва да стоим на бойното поле и се изтеглихме в базата. Включиха тия съвременни вече средства 2002 година, 2004 година. Безпилотните самолети Predator вече летяха над Кербала и даваха реална информация навсякъде. Стояхме в зала с монитори и бяхме във война пето поколение. Война пето поколение. А ние отидохме за война второ поколение. Аз искам да направим с теб едно предаване, да? Което да е за новата война. Възможно ли е така да има и война от какъв тип ще бъде. Аз даже си мисля, че сега с този коронавирус сме в някаква война. Това може да... Аз поне така се усещам, може би заради силното застрашаване на ансамбъл България, нали, от сегашната ситуация. Имам усещането, че съм на война, в такъв режим живея. Но искам да направим едно предаване, с теб за това. Няма да ми откажеш следващия път да продължим разговор. Голямо удоволствие, стига капацитета ми от знания и практики да покажат да. И кой друг да питам? Аз, нали, човек, който е експерт, се завърна още от една двегодишна мисия на друго място, така че в Афганистан беше. Да, в Афганистан бях, успях да наблюдавам от късо разстояние как работят за мен. Има ли развитие в нашата армия през тези години? Много. Много израстване имаш. Първо дадоха ни оръжие, за което... Значи, още четвърти контингент, на който аз също имах щастие отново да бъда командир, старши командир. Там имаше един случай на братоубийствен огън, в резултат на което български войник загина. На 5 март загина български войник. Не бяха ли двама или? Един загина. Само Гърди Гърдев, той беше в контингента за втори, но бяхме повече и го върнах. Тогава да се прибере при майка си, момчето се включи в четвърти контингент, за съжаление загина от братоубийствен огън. И тогава командването реши веднага аз като старши командир от това да отида да сменя старшия командир в момента и изкара 4 месеца в Дивания. Само че четвърти контингент беше дислоциран в Дивания. Да. Нали? И там в Дивания беше малко по-спокоен от нещата, но пак имаше примери, където българите показваха доста добра. За Афганистан ще да казваш. За Афганистан исках да кажа, че
Имах пряко има израстване вече, значи, самата армия. Ние вече имахме съвременно оръжие. Имахме хамари. Да. За които мечтаяхме втори контингент. Трети контингент ги получи. Четвърти контингент вече ги получи. Нямаме джипки вече, нямахме други, имахме хамари. С хамара можеш да изпълняваш реална бойна мисия и си защитен. Независимо, че един хамар се обърна в една пустиня и трима войника загинаха, двама загинаха, един беше тежко ранен, но това беше пътно-транспортно происшествие. Но вече имахме оръжие. Имахме нещо, с което да се похвалим, т.е. да се чувстваме малко равни с другите. В пети контингент, също тия хамъри ги предавах на пети контингент, тогава контингентите ни в Афганистан пред очите ми започнаха да получават съвременни бойни машини. Съвременни бойни машини. Пуми получиха от Германия, италианците им дадоха други бойни машини. Вече нивото на подготовка беше друго, защото като имаш по-съвременна бойна техника, имаш съвършено по-качествена подготовка в тая бойна техника. Да. Нали, способности завършим. И самочувствието нараства на българските войници. Нали, ето сега последните ни контингенти, които бяха в Афганистан, бяха снабдени с средства за радиовръзка, съвременни средства за радиовръзка и комуникация. С облеклото им е като хората. Нашето облекло беше много калпаво, нашите обувки се късаха в Кербала. На третия месец ходихме с маратонки. Нали, и те добре, че бяха пясъчен цвят. Нали. До такива куриози стигахме. Нали. Бяхме много след подготвени. Много лошо бяхме в логическо отношение осигурени. И командването се промени, много знанията си, как да осигурява контингентите и много помощ и рамо получихме от коалиционните партньори като член на НАТО и сега вече българският войник в чужбина е с много добро подготовка. Можем ли да кажем в заключение, че българите в действителност носим някакъв такъв военен ген и че сме много добри войници? Аз смятам, че да. Можем да го кажем. Само да добавя, че към тия изредения от лека му пръст Божидар Димитров армии като нали, той, дето ги изброя. Русия, Германия и България. Аз искам да докажа още една, която е доказала себе си. Израел. Да. Израел е също много голям пример на там. Аз съм чел много внимателно историята и ред други неща. Не, има и много други армии, които са показвали чудеса от героизъм и способности. Аз ще почертая американската армия. Как, каквото да кажа, аз воювах с тая армия в Кербала. Видях на какво ниво са, видях тия обикновени войничета, които през деня воюваха, загиваха. Правихме за тях нали, помен, каската, автомата, това, жетона и обувките. Вече него го няма, плачем за него, подготвяме се, отиваме пак да се биеме. Ами те ми отвориха също очите. Сега бях и със специални сили, които бях. Видях на какво ниво е подготовката им. И мога да подчертая, че българският войник се старае да подражава на тях. И като форма на подражание, техническа и практическа подготовка ги достигаме. Бързо и успешно ги достигаме. Особено в там, където имаме повече тренировка и подготовка, специалните сили, някои подразделения на 61-а бригада в сухопътни войски. Имаме тихина, специалните сили на тюлените, които имаме военноморските. Моето поделение да, сега. Да, имаме ред други неща, които момчета и независимо от ниските малките ресурси поддържат ниво. Старайте се и поддържат ниво. И в този отношение мога да кажа, че в кои са в армията днес? Тия, които обичат армията, искат да бъдат войници. Ако ти нямаш тръпка към армията, ще дойдеш ли професионален войник? Значи има ген. И има ген. Има ген. Аз мога да кажа, че тия, които са деска в армията, са действително тия, които имат тръпка към нея, искат да докажат себе си. Мога да кажа, че голяма част от бившите войници, които бяха в контингента в Кербала, след тяхното уволнение отидоха като наемни войници, да го кажа, в изпълнение. Тому се воюва, той си войник. Ами да, той в него, след като е минал през кръвта, дето се казва, тая кръвната проверка в бойното кръщение, той вече си е войник до края на живота си. Така че имаме с какво се годи. Аз с кадрите, които гледам по нашето предаване съвременни незнайни войни и това, което разказват нашите екипи, просто съм възхитен от нашата армия, от нашите войничета и въобще не си мисля, че нямаме армия в момента. Да, мъчно ми е за наборната служба, да, може би трябва по модела на Израел да бъде направена. Те пък са направили по швейцарския модел, доколкото знам. Това ще кажа, че швейцарския модел е един от най-добрите варианти за България. В момента извличаш го от производството, производството му плаща за времето, в което той е за кратка 30 дена подготовка. Нали, минава една година 30 дена първична подготовка, първоначална подготовка. Следващата година минава 30 дена вторична подготовка за специализация. Да. Нали, следващата година ще мине, през това време работодателя получава помощи от държавата, плаща му заплатата, държи му работното място и човека фактически 30 дена има подготовка, получава качество, завършва се работното място. Но при сигнал всичко се събира. При сигнал вече имаме хора с подготовка. Хора с подготовка. Най-малкото знае как да сложи противогаз и тогава как да помогне нападналия до него, нали, и така.
скъпи приятели на предаването в търсене на истината, трябва да закрия най-после това предаване, защото за първи път нашата практика имам случай да продължа предаване толкова дълго. Може би защото на мене ми е много интересно, може би защото темата е важна, може би защото е поучителна, но това нещо, което разбрах от разговора с полковник Христов, че ние принадлежим към един народ, който има добри войници, има здрави, хубави мъже, мъже, които са доказали своя героизъм, своята чест, своят дълг, своята отговорност през годините. И в момента, въпреки че нещата ни изглеждат малко по по-различен начин, има такива съвременни, незнайни герои, които всеки ден, дори в мирно време и в военно време, са готови да защитят родината си и да умрат за нас. Трябва да уважаваме тези момчета и да им отдаваме заслуженото. Да вземем пример от тях и ние да бъдем едни своеобразни войни в нашите домове и в нашите семейства. С полковник Христов ни очаквайте отново следващата седмица, когато ще поговорим на темата очакват ли се някакви войни, някакви размирици в световен мащаб и това нещо ще повлияли на България. Довиждане до следващата седмица. Thank you.